Здравейте! Аз съм Деси Жабрянова и точно в този момент ви каня на коктейл. Съставките ще бъдат разнообразни, но ви гарантирам, вкусът ще бъде феноменален. Основната съставка на коктейла ни ще бъде любовта към детето. Много е, много е хубаво. През 3 часа трябва да яде. Към човек като теб. Аз не мога да говоря, ако той иска да признае, че е годежния пръстен, да. Ако не, аз ще го потвърда. Приятелите, на които държим. Често аз се стремя да ги изненадам, да ги провокирам. И любовта, с която правим музиката. Хубаво е, когато хората могат да разберат какво пеем. Блясъка ще вземем от партито за рождения ден на едно светско списание, а за разкош ще добавим церемонията по връчването на наградите мъж на годината. Началото на нашият коктейл, обхващащ най-актуалните събития от шоу-бизнеса, е отредено на Преслава. Последните дни тя прекара хубави моменти в слънчев Дубай. Малко преди да замине обаче, застана на снимачната площадка, за да заснеме видеоклип на песента «Ако утре ме губиш». Там са най-горещите кадри и ние бяхме там. Ето така премина официалната част. Какво споделиха обаче звездите само пред канал 3, ще разберете, ако останете с нас до края. Сега ще внесем и една музикална нотка с двама млади диджеи, които станаха известни първо на световната сцена. И точно в този момент е време да се запознаят и с вас. Здравейте, аз се казвам диджей Иван Дянов, аз съм автор на музиката на първото ти хаус парче на български, както нали предния път казахме, като ви бяхте нашата промоция. Аз съм автор на музика, мастеринг аранжимента, пък Дива е автор текста на текста, да, и на така речената вокална литния. Не вярваха сме чудеса, но ти прибори в мен страха, поднесеме към любовта. Хубаво е, когато има българска реч. Хубаво е, когато хората могат да разберат какво пеем. Парчето първоначално излезе в английски вариант. Имаше много добър ремиксаторски екип, в който се включи гръцкия топ-продуцент Ангел Стокс. На английски се казва Come a Little Closer. Но моята мечта, въпреки че имам над 30 издадени парчета на английски език, е да творя на български. Направих български текст, който Иван много хареса и записахме го. След това почна така доста да се популяризира по дискотеки, по клубове. И не правим музика просто за да се популяризираме по някакъв начин, а правим нещо, което остане след нас. Моята майка също е певица, Лили Цветкова. Моята майка изпълнява македонска хубава народна музика. Не ти ли каза, бе, дъще, дай попей, нещо така, да останеш след ти кадетството с главата напред към трудните неща. Каза ми, майче, прави на български език, защото не мога да разбирам какво пееш. Парче е съвместен проект ли отново? Това е първото ми самостоятелно парче. Малко история за мен и за тези, които не са запознати с моята кариера. Аз изгрях заедно с DJ Диас. С него имахме един тотален хит Going Insane, който е така доста underground house. В последствие започнах работа с Иван и с Пепо имам проекти. Вече това е четвъртия клип, но първи, само мой, самостоятелен, където пише отпред Дива Time to Say Goodbye. Много съм горда, защото той е малко по-комерциален от това, което правя с диджеите. И е малко по в насоката, в която искам да се развивам. Мечтата ми е да направя собствен албум един ден. Последните неща, които
се случиха за мене като голям успех е съвместната ми няколко съвместни колаборации с руския топ продуцент на електронна музика Андрей Екс. С него успях два пъти да вляза в световните класации по продажби в електронния сайт, световния електронен сайт за музика Beatport. Там достигнах до 40-то, 30-то, наскоро направих и кавър на Finally с гръцкия топ-продуцент Сакао. И този кавър пък ме изстреля на 10-то място в света и както... Парчето беше издадено през Milk & Sugar, която е в, може би, топ-5 от най-големите продуцентски къщи за някакъв такъв вид музика, електронна, денс. И така, да.